И здравейте, ютубъри! Днес ще снимам в Добрич Крафт, който го беха затворили. Но пак го отвориха и това добре. Сървъра си е абсолютно същия. И да, ще почнем първо от ларповете. И така нататък. Така, първо е LARP Builder тест. Ето, вижте, ето го и онъра. Това е един от най-печните онери в онъра в сървъра. Той е сървър негов. И ето, започвам LARP Builder тест. Тук се тества за билдър, който може да строи най-хубаво. И сега ще ви покажем една от най-хубавите къщи, която е спечелила билдър. Чакай да питаме дивака за флай, та да можем да го гледаме хубаво. И така, ето започваме. Ето вижте къщата. Сега, ако ни даде флай, ще я погледнем отгоре. Затова сега набързо ще я гледаме отгоре. И ето тук честове, флагове, там маста флагове, чакай се токах. Ето и вижте маста колко хубаво е направена, нещо такова. И ето даваха ми флай. И ето ще огледам къщата, ето я. Това е една от най-хубавата къща в сървъра и на всички ги харесва, това си я направили така. LARP, сега отиваме на LARP Delta Event. Не знам дали ще можем да огледаме Delta Event, защото сигурно има... Ето, не може... не, всъщност ще може с файката да го гледаме. Чак често ми се махна файката. Така, сега чакаме пак да ни дадат флайката. И ето дадоха я, ето това, не можем да минем това, ето ще можем. И ето това е Детран евент, тук се прави Детран евент, това е хубаво, печели си хубаво, яка награда, мисля, че парична ли. Това е Детран евента. Мисля, че с парична награда беше. Не знам, когато направя евент, ще се разбере. Сървър си е същият. Само, не знам, може да има някакви нови неща. Админите си същите, всичко си е същите като старому. LARP, сега имаме друг LARP екип. Това е LARP на екиповете. Не знам дали има табели за екипове за това. Не вижте колко много LARP-ови има, даже има и втора страница. Да, тук не са написани. LARP Enchant, да видим същия ли е LARP Enchant. И да, същия LARP Enchant е първи, новен, втори, трети, четвърти до 5, мисля, че беше или 6, нещо такова, да, 6. Тук може да енчантвате. Ето тук ви се отваря вратата. 30 надолу може да енчантвате, не и повече. Не знам да има по-голям левел да енчантвате. LARP евент, отиваме на LARP евент. Същия аз го гледах преди малко. Мисля, че евентите бях само от 8 ли, не знам. Сега ще питаме за VIP, защото сам флайката се маха. Ето, иначе това е LARP евента. Същия сет, там се метат неща отгоре. Да. LARP Extreme клетка. Да, сега ще видим дали е същата.
И да, ето същата Warp String клетка тук се идва за да се килват и няма сейф зони и такива накива. И да, ето да ни файката, това е хубаво. Ето сега отиваме на Warp Fall Down Event. Сега ще видим дали сме играли в този евент. И да, ето го. Да, играли сме тук. Мисля, че слагах купчета отгоре и се чупат. И да, сега отиваме на Warp Финдивака. Ето, телепортиране. И клип стигна 6 минути. Да, ето го това. Тук се търсят, мисля, че глава ли се търси, че книга ли, не знам, нещо от този сорт. Ще давам админа и не знам какво спечели. Мисля, че пак парична награда. Само, че клипа 10 минути, защото аз съм с бандикам и не е купена. Затова гледам да бързам. Ето и Warp Food си абсолютно същия като преди. Няма никаква промена в Warp Food. Сега отиваме на Warp Info. После Warp Jump. Това е. Ще напиша IP-то в описанието. Ето го Warp Info тук. Може да разберете много неща за... Да, много неща за сървър. Не знам как се пада. Ето Warp Jump и после на Jump Event. Дето се прави евента там на Jump-а. Ето го Jump е същия, печели се половин стак Diamond. Ето. Приятно скачане, мерси. Сега отиваме на Warp Jump Event. После на Warp King Event, Лабиринт и това е това. Ето го тук, печалбата беше 30 000, мисля. И паднах. Сега отиваме на Warp King Event. Ето го King Event, тук минавате през това и отивате в едно кралство, дето няма да сте само вие, ще има крал и още други юзери, които ще се опитат да защитат замъка от да убият кралят. И да, и после трябва да се биете вие. Ето го кралството. Не е това. Ето го кралството. Ето това е, тук трябва да се защити. Тъй да. Сега отиваме на Warp Лабиринт Event. Тук Warp Лабиринт Event. Същия си, защото и не го гледах, ама сам, че не мога да литна. Не. Не мога да прескоча и покажа, но да. Опса. Така, отиваме на мини евент. Ще ги напиша Minecraft. Опа, остават минути и 30. Ето тук това отдолу слагат руди, дето се копат и ги взимате. Warp Minigames. Ще ви покажа и още и Warp Shop и Warp PvP. И като влезете в сървър, ще си доразгледате нещата. Във втори епизод може да снимам пак неща. Ето го, това е Warp Shop. Има прекалено много неща. Изкарват се бързо парите. Не е скъпо, не е толкова ефтино. Имам сървър идеален. Ето отиваме на Warp PvP. Аз съм Xtrinus, канала ми е GamerBG Xtrinus. И ето го Warp PvP, идеално PvP арена. Когато се събира хора, тук винаги Warp PvP арената е препълнена с диамантни. Такова. Да, ето добричка, това е сървър и това беше от мен. Аз съм Xtrinus. Във втори епизод може да снимам други неща. Чао!